Това е Цвети и Елена Влог. Здравейте, аз съм Елена. Радвам се отново да ви видя и се надявам, че видеята, които направихме до момента, са ви харесали и сте успели да видите повечето от тях. Ако не сте, разгледайте ги в канала ни и разбира се, не забравяйте да се абонирате, ако все още не сте го направили, бутона subscribe и камбанката, за да получавате известия за всичките ни бъдещи видеа. Днес, както може би сте разбрали от заглавието на това видео, ще ви взема с мен в пробната на един от софийските молове, където попаднах в магазин Reserved. Имах един свободен час, докато Алиса беше на балет и реших просто да разгледам за какво е цялата тази шумотевица около големите януарски намаления. В крайна сметка се озовах в пробната с малко повече от 10 неща, които на пръв поглед ми харесаха на закачалките. Ще видите какво пробвах и какво в крайна сметка реших да отнеса в къщи. Освен в Reserved, имах време да влезна и в Бершка, където си харесах две неща. Нямах възможност да ги снимам в пробната, тъй като беше доста тясно и шумно. Но пък ще ви ги покажа след малко и се надявам да ви допаднат и да ви вдъхновят, може би, за нещо, което ви липсва в гардероба и бихте искали да допълните зимната си колекция с него. Сега обаче скачаме към видеята от пробната, а след това се връщаме в къщи, за да ви покажа и какво в крайна сметка си купих. Ето ме вече в пробната на Reserved, където всъщност съм събрала доста неща, които ми харесаха на пръв поглед, виждайки ги върху закачалките. Някои от дрехите не са избрани от мен, а просто открих в пробната. Първото нещо, което ще ви покажа, е тази рокля, която много ми допадна като цветове и като модел. За съжаление, когато я сложих върху себе си, изобщо не се харесах. Подчертава адски много фигурата и освен ако нямате наистина перфектните извивки, мисля, че не е добра идея да попада в вашия гардероб. Следващата рокля, която харесах, е тази в актуалния животински принт. Има колан отпред, който може да бъде завързан отзад, както ето тук съм я пробвала. Колана е на панделка отзад, дължината е доста приятна, допадат ми и ръкавите. Опит сега да ви покажа как изглежда и отзад. Да, ето го коланчето. Това е варианта, в който колана е вързан отпред. Също изглежда доста приятно, трябва да си призная. И материята е много лека. Още една рокля, този път доста по-екстравагантна и за по-специални случаи. Хареса ми отново цветовата комбинация. Зелено, черно и с лек блясък. Наистина идеална за вечерни излизания. Много красива и горната част на роклята, но за съжаление не ми допадна как стои върху мен. Дължината също е малко странна, може би стилизирана с правилните обувки и аксесуари, би изглеждала доста по-добре, но точно в този момент никак не ми хареса. Въпреки това, самата рокля наистина е много, много красива. Следващото нещо, което си избрах, е нещо доста практично и със страхотна цена. Говорим за ето това боди с почти моряшки тонове. Много красиви през рамки, изцяло от дантела. Много приятна материя и при цена от 7,99 мисля, че човек като цяло няма много какво да се чуди. Комбинира се добре с дънки или панталони, тъй като можете лесно да го загащите, защото е боди. Следващото нещо, което си харесах, е тази блуза. Много ми харесаха отново тоновете, в които е. Аз нямам нещо подобно към момента в гардероба си, толкова ярко и флорално. Освен това, ми хареса дължината на блузата и ръкава, който е малко по-нестандартна дължина и форма. Може да носите блузата за гащена, а също така и разпусната. Ето това е нейната дължина отпред и отзад.
Още една блуза, която си харесах заради по-нестандартния ръкав, заради дължината и обема му. Материята е изключително мека и приятна и също доста бюджетна. Ето така стои облечена. Отново може да се носи с различна дължина, в зависимост от това как ви харесва и разбира се с какво сте решили да я съчетаете в долната част на тялото. Обратно вкъщи, където ще мога да ви покажа нещата, които в крайна сметка си харесах и успях да взема от пробната. Може би вече забелязвате това, с което съм облечена. Всъщност това е леопардовата рокличка, една от първите неща, които пробвах в Reserved и която супер много ми допадна, така че вече е моя. Само за 9,99, това е оферта, която човек не може да пропусне. Супер много ми харесват тези ръкавчета, които са мега фриволни. Дължината също е доста приятна, ако си спомняте, някъде около коляното, така че позволява да бъде носена и в офиса, съвсем прилична дължина. Следващото нещо, което си харесах и взех от разпродажбата в Reserved е ето тази блуза. Много ме впечатлиха ръкавите, хареса ми как стои, освен това материята е разкошна, толкова мека и приятна, че имам чувството, че ще мога да я нося буквално всеки ден. Освен това в офиса доста често е по-топло от нормалното за сезона, затова този 3/4 ръкав определено ще ми влезне в супер употреба. 12,99, мисля, че оферта от всякъде. Още една блуза си взех от разпродажбата и защо бях доста практична този път в покупките си. И това е ето тази блузка, отново с малко по-нестандартен тип ръкав и дължина. Много ми хареса как стои, мисля, че лесно би се съчетала с дънки, дори и с поли. И защо нещо, което наистина бих могла да нося, а не просто да стои на закачалка в гардероба. Освен това, цената й беше и е 7,99. Така че мисля, че е супер добра сделка. Сега, показвам ви и нещата, които си взех от Бершка. В Reserved всъщност завърших само с тези 3 покупки, което си е доста добро постижение. Цялата сума, която платих, беше малко над 30 лева за 3 неща, което е доста добре. Първото нещо, което си взех от Бершка, ето това пълто, което изобщо не ми е в стила, но пък тази година са супер популярни, супер модерни и трябва да ви кажа, че някакси са от тези покупки, които човек знае, че имат голяма вероятност да останат в гардероба му необлечени завинаги, но пък от друга страна са супер нерационален, но пък много желан избор. Ще се опитам да го облека, за да ви покажа как стои. Пълтото, както виждате, е късо, което малко ме притеснява, че реално в зимния сезон още една причина да не го нося. Ето така изглежда пълтото. Супер меко. Много ми харесва, естествено изкуствен косъм. Не съм фен на естествения косъм. Мисля, че доста ще топли. Цвета също много ми хареса, съчетава се лесно с всичко, много естествен, натурален земен тон. И да, мисля, че е нещо, което човек е добре да има в гардероба си. Но намеря така повод и сили да го облека и някъде навън. Дори с тази рокля мисля, че супер добре се съчетава. Следващото нещо, което си купих от разпродажбата в Бершка, да спомена за цената на пълтото, за тези, които ги интересува. Цената му е намалена на 59 лева от 89. Изгодно. Последното нещо, което си харесах и което всъщност бях харесала и преди, но някакси ми се струваше, че не ми се дава пълната сума, изчаквах да дойде намалението и много се радвам, че е останало и успях да си взема, е тази чантичка за кръст. Първата такава, която имам. Не ми изглежда много практично, но пък от друга страна мисля, че би могло да седи доста добре и да се комбинира с различни неща. Цената е 19,99, намалена беше от около 30 лева, мисля, че беше първоначалната й цена.
Мъничка чанта, в която не можеш да събереш много неща, но пък може да влезне в употреба за някакви несериозни, както ги наричам аз, излизания, където не ти трябва да имаш много неща в чантата си, но е добре все пак да имаш чанта. Освен това, колана се маха, така че можеш да я носиш и като обикновен клъч. Това е всичко за днес от моето малко приключение из софийските молове по време на големите януарски намаления. Надявам се нещата, които ви показах, да са ви допаднали и да са ви вдъхновили за нещо, с което и вие можете да обогатите гардероба си. Намаленията все още наистина продължават, все още има добри попадения, които можете да откриете. И ако имате нещо, което ви липсва в гардероба и искате така да го презаредите за края на зимния сезон, сега е момента. Дори видях и някои пролетно-летни неща, които може би са от новогодишна колекция, но също изглеждаха супер, така че ако имате нужда от нещо такова, можете спокойно да атакувате моловете. Аз съм Елене. Радвам се, че оставате до финала на това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и очаквайте скоро още от видеята ни с цвети.